Здравейте! Казвам се Калин Иванов и искам да ви споделя моя опит в готварството. Тези няколко видеа, които ще направя, са предимно насочени към абсолютно начинаещи, които тепърва започват, както аз на времето започнах да готвя, и се задават различни въпроси, на които не могат да намерят отговор. Трябва да разберете няколко принципа, които да спазвате в вашите опити и след това да надграждате и да експериментирате с този ваш опит, с тези принципи, които трябва да спазвате. След това може да ги промените, да си добавите собствени и така нататък. Затова сега ще започнем с една както лесна, така и не много лесна, за някой много трудна рецепта. Приготвяне на майонеза. Това е майонезата представлява хранителна емулсия, така да се каже, нещо като сос, но не е сос. Това е емулсия от яйца и олио. Така е първоначално измислена тази рецепта. Има няколко легенди, които претендират италианци и французи, че те първи са открили тази майонеза, но най-разпространената, че французите в крайна сметка са написали писмено рецептата и се приема, че тя е тяхна. Едната легенда гласи, че Ришельо през 8 век бил обсъден от англичаните, или вечната борба между французи и англичани, и нямало какво да се яде, вече отдавна били обсъдени и било приключило хранителните запаси. Имал само зехтин, яйца, жълтъци, защото батъците ги били ползвали за слепване и закръпване на дупките. И така предложил на готвача да направи нещо за ядене, което да не е олио с яйца, и готвача под страх от смъртна заплаха забъркал оцет, олио и яйца и направил майонезата. Това се случва обратно майон и оттам Ришельо много харесал тази рецепта и оттам тръгва легендата, че майонезата е затова наречена майонеза, защото този град. Така, и нека започнем сега да ви покажа принципите и на крайна сметка ще направим една домашно приготвена майонеза. Започваме с яйце. Първи принцип: винаги мийте яйцето непосредствено преди употреба. Защо ви казвам това? Ето тук може да видите колко е чисто това яйце, въпреки че има и печат. Кокошката, която снася това яйце, не е много голям любител на къпането. Почти никога не се къпе, само ако не е намокрил някакъв дъжд. И там, където е перушината около допенцето, излиза това яйчице и леко се оттърква в нейните екскременти. Освен това, тя не ги слага с ръце тези яйца, а падат на земята, където също има такива акита, и затова трябва задължително да го измиете под течаща вода с сапун. Задължително измиваме яйцето. Първо внимателно го изтриваме, след това взимаме сапун и го измиваме хубаво, да няма никакви остатъци. След което вземем една хартия и го подсушаваме, за да остане сухо. След това ни трябва един лимон. Лимона също така трябва да го измиете отново на вода и със сапун, защото не знаете
как го отглежда, дали не е пръскан с някакви препарати, които му запазят свежестта, вкуса и така нататък, и през колко ръце е пипнат. Така че не ми него. Отново подсушаваме лимона от тази вода, която е изтекла. След като имаме вече яйцето, измитото яйце и измития лимон, този лимон не трябва половината, и затова ще го разрежем. Значи, когато държите нож, това е един хубав нож с много различни приложения. Когато държите нож, винаги трябва да го хващате с тези 3 пръста, ето така. И тук палеца ви застава така и този пръст така придържа, или така придържате ножа. Така може да го движите в различни посоки, без опасно да се нараните. Ако го държите така или по някакъв друг начин, има възможност острието му да отскочи. Затова трябва винаги плътно с двата пръста да държите острието на ножа и след това режете с движение напред-назад лимона. Така, казахме, че ни трябва само половината лимон, затова половината оставям за други ястия. Използваме един такъв уред, който ни помага за по-лесно да направим лимонов сок. Има и други начини, но този е най-бърз и лесен. С завъртане и лек натиск лимоновия сок протича и бива изтискан напълно от лимона. След като свършим, ето виждате, лимоновия сок остава прецеден без тези костилки и другата пулпа, която е останала. Този лимонов сок вече може да го използваме за направата на нашата майонеза. Така, значи имаме, пак повтаряме, яйце, лимонов сок. Какво ще ни трябва? Една купа, която да използваме от купата от пасатора, ще правим самата майонеза. За едно средно голямо яйце, което е около 60-70 грама, ни трябва минимум по 3 да умножим неговия грамаж, за да получим колко необходимо олио ни трябва. 3 по 7, 210, значи минимум е 200-210 мл олио. Ако ползвате по-малко милилитри олио, ще се получи не майонеза, а сос. Това се ползва в кулинарията, да направите някакъв по-редък сос, който да поливате ястието. Майонезата трябва да е гъста и минимум 65% трябва да е олиото. Значи, понеже се опитваме да готвим и здравословно, и за това използваме, аз използвам 100 мл олио от гроздови семки и 120 мл обикновено слънчогледово олио. Може да се направи изцяло с зехтин, но вкусът на зехтина е леко натрапчив и затова предпочитам да е с тези два мазнини. Така, започваме да сипваме от гроздовите семки. Премерваме 100 мл. Сега ще попитате защо дигам този мерителен цилиндър. Ето тук има, ако се забелязва,
отбелезвалка колко милилитра съм сипал, защото в часовете по химия съм научил, че за да бъде точна една течност, трябва да е на нивото на очите, за да премерим точно. Ако гледаме по-отгоре, ще е по-малко, ако гледаме по-отдолу, ще е повече. И затова мерката е такава. След което доливаме с обикновено слънчогледово олио, без значение марката каква е. Не са ме спонсорирали никой от тези марки, които показвам, просто тези ми харесват на вкус и на консистенция. 220 слагаме, може малко повече, ако искате да по-гъсто, колкото повече, толкова по-гъсто става майонезът. Така, имаме яйцето, лимоновия сок, олиото, трябва ни и сол. Така, следващия принцип, който аз използвам, е как да солим. Винаги може да сложите сол, но не може да извадите сол. Затова първо посолявате по-малко, пробвате и ако трябва да осолявате. Мой принцип е, ако е 2 пръста течността или количеството, което трябва да се посола, разделям на кръгчета 1, 2, 3, 4, 5 и толкова пъти посолявам с 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. На всеки пръст по 5 тръскания на солницата. Може да си го мерите и с лъжичка, с пръсти, както решите, но това е моя принцип. Ако харесвате повече соляно, слагате още сол. Ако не, но това пробвате след това. Така, следващата стъпка, която трябва да направим, е да намерим един пасатор. Така, няколко думи за пасатор. Няма да показвам марката. Единственото, което ще показва е колко вата е мощността на този пасатор. Самият пасатор, за да не се получава майонезата, пасатора ви е слаб. Ако е под 600 вата, почти съм убеден, че майонезата не става всеки път. Трябва да има достатъчно мощност и бутон турбо. Този пасатор има възможност да се регулират оборотите и мощността му и се включва с този бутон. Когато обаче се чуе турбото, скоростта и мощността е максималната възможност за пасатора. Това трябва да използвате за направата на вашата майонеза. Без такъв турбобутон и без такава мощност няма да стане майонезата никога. И там, който обяснява, че не било яйцето с тайна температура, че трябва да се сипва олиото на тънка струйка, това изобщо не е верно. Преди малко съм извадил това яйце от котелника, мога и току-що да го извадя, да го сложа и резултатът ще бъде същия. Правим класическа домашна майонеза, затова не слагаме никакви други неща. Тук може да се добави чесън, горчица, хрян и червен пипер и там каквито други подправки желаете, но ще направим класически, затова казах първо принципите научаваме, след това може да експериментирате колкото искате. Сега относно яйцето, както да проверим дали не е развалено. Да проверим дали яйцето не е развалено. Винаги, когато ползвате яйца, моята препоръка и моят такъв принцип за яйцата е да ги проверявате едно по едно, като ги чукате в една такава паничка.
Особено ако имате домашни яйца, които възможно да не са много пресни. Също така в магазина има понякога застояли яйца, особено по празници или които са на промоция, затова трябва да ги проверявате, за да не се наложи да изхвърляте продуктите, които вече сте приготвили. Как чупим яйцето? Чукаме го и го изсипваме в паницата. За да проверим дали е развалено яйцето, трябва да го помиришим, но преди това има и други начини. Ако много всичко е течно и се разтича, не е пресно яйцето. Но най-добрият начин е да разтвориме жълтъка и да помиришим. Яйцето не трябва да мирише на гадно, на развалено, на мръсни чорапи, на нищо. Няма почти никакъв мирис. Тогава яйцето знаем, че е добро и качествено, няма да има проблем с него. Изсипваме яйцето в купата на пасатора. Изсипваме лимоновия сок. Изсипваме лимоновия сок. И сега ще направим самата майонеза. Първо ще обясня и понеже после пасатора ще има озвучение и ще ми бъде трудно да, може би няма да ме чувате. Затова потапяме пасатора, опираме го долу плътно, натискаме турбобутона и държим, докато, така да наречем, се захване самата майонеза. Започва отдолу да става бяла и да поема олиото. В момента, в който поеме голямата част от олиото, започваме бавно да дигаме пасатора нагоре и след това няколко пъти напомпваме да поеме всичко, да стане хомогенно. Ето как става. Включваме. В момента виждате започва да се формира майонезата. Започва да поема олиото и започвам да дигаме леко нагоре. След което започваме да дигаме. В зависимост от това колко гъста искате да майонезата, ето сега е течна. Ако желаете да стане по-твърда, добавяте още слънчогледово олио, което и аз ще направя. Сега тук може да добавите на тънки струйки или на... Ето майонезата вече е гъста и не пада изобщо от купата. Сега може да я присипеме в паничка. Да, забравих да я пробвам. Сега е момента да пробвате майонезата. Мисля, че за мен е добра на вкус, на сол. Няма да добавям повече. Затова просто я изсипвам в паница. И след като изсипахме вече майонезата в паница, може да се консумира с филийка хляб, с пържени картофи,
да я ползвате като сос към печен пиле. И който харесва това видео, сега в момента да се абонира за моя канал и да натисне камбанката и да избере всички, за да получава известия от следващите видеа, които ще направя. Това е от мен, аз ще си намажа една идейка с вкусна майонеза и ще ви кажа до нови срещи. Чао!